Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 21 октомври понеделник. В началото на емисията по-важното в минута. Намериха майката, която изостави в петък новороденото си момиченце. Над 1 тон канабис откриха и взеха полицаи. С уникален спектакъл Сандански почете 107 годишнината от освобождението. Таз годишният мотосезон беше закрит официално през почивните дни от мотоклуб Пророците. В основата на поредна благотворителна инициатива застанаха млади червенокръстци от средно училище Никола Въпцаров. Община Сандански и тази година търси мнението на своите граждани за събитията в културната програма за 2020 година. 80 години, читалище Гоце Делчев, село Ключ. Задържана е майката на новороденото момиченце, което в петък беше намерено изоставено в Петричката болница. Тя е от село Старчево. А иначе, по наша информация, детето е в болницата в град Сандански, в добро общо състояние и няма никаква опасност за неговото здраве. Ана Азова е майката, която изостави новороденото си в Петричката болница в ранния следобед в петък. Жената е на 38 години от село Старчево. Има още едно дете – момче в тинейджърска възраст. Нейната съседка Христина Дачева каза, че не знае много за Ана Азова, но чула, че е добър човек и заради това не може да си обясни как е изоставила бебето. Тя е иначе много добър човек. Добър човек е общителна жена, няма скандали, няма проблеми. Не съм чула лоша дума срещу нея. Как приехте новината, че е изоставено бебенце от тук, от Старчево? Може да се приеме една новина, при положение, че аз имам 5 деца. 5 деца. И това няма как да го оставиш. Създаваш и оставаш просто... Какви могат да бъдат причините за една майка, според вас? Не знам, причините могат да са много, но причината не е да си оставиш детето. Каква е идея? Няма как да си оставиш детето. Според мене. Аз съм майка на 5 деца, не съм съгласна на това. Причини може да имаш много. Но не е шанс, но това да си оставиш детето. Не е решение за да го оставиш това дете. Не знаете, че е била бременна? Не, не знаех. Това днеска го чух от и така, аз не ги познавам много хората, понеже не съм от тука. Не ги знаем много хората. Около месец, нека не съм я виждал. Така по пътя, като минава тука, я виждам, понеже аз отгоре живея, но в близост не съм я виждала. Не мога да кажа. По случая с изоставеното новородено в Петрич е образувано досъдебно производство за извършено престъпление по член 182 от Наказателния кодекс. Работата продължава под надзора на районната прокуратура в Петрич. Над 1 тон канабис се откриха и взеха петрички полицаи. Наркотичното растение е намерено в хода на извършена акция по линия на противодействието на производството, съхранението и разпространението на наркотични вещества. Униформените са проверили местността Юрето в землището на село Драгуш. Там, върху приспособена конструкция, са открити 1235 кг суха тревиста маса, която при направеният полеви наркотест е реагирала положително на канабис. За случая е уведомена районната прокуратура в Петрич. Работата продължава. С уникален спектакъл в Сандански почете 107 годишнината от освобождението. Децата от училищата, от местните танцови и певчески школи потопиха в неповторима атмосфера присъстващите и дадоха урок каква трябва да бъде емоцията, когато говорим за борба и свобода на родината. Вижте и картина от събитието. Празничната програма в град Сандански започна с тържествена церемония по полагане на цветя и венци на паметника на генерал Георги Стоянов Тодоров. Участие в церемонията взеха също представители на военно формирование 56-040 Благоевград. Присъстващите жители и гости на Сандански бяха поздравени от изпълняващия длъжността кмет Зорница Органджиева и от архиерейският наместник иконом Георги Танчев. На този ден поминът за загиналите се превръща в празник за живите. Днес е време за поклон, но и време за човещина. Време за поклон, но и време за мечти. Това е нашето време, защото в него са и нашите памет, и нашата съвест. Честит празник, скъпи съграждани, нека пребъде нашия град. Нека да се радваме на свободата си и винаги за всичко да благодарим на Бога, като по този начин показваме, че ние никога няма да забравим и няма да спрем да почитаме празниците в чест на поборниците за единството на милото ни православно отечество.
Честит празник, брати и сестри! Програмата за годишнината от освобождението на Сандански продължи с уникален спектакъл «Робство или свобода». В него се включиха тематично местни танцови формации, ученици и самодейни колективи. Гостуващ изпълнител беше Карамфил Божиков. Богата символика, патриотичен дух, чувство за национална гордост и принадлежност. За 107 години свободен Сандански. Обичам те, майко, България. Батак съм Чичо. Знаеш ли батак? Хе! Там, зад корите. Много е далече. Нямам татко, майка. Аз и съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти батак не си чул. А аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Честит празник на жителите на община Сандански.
Служителите от звената за издаване на документи за самоличност ще работят и в изборния ден 27 октомври, неделя, от 8.30 до 19.30 часа и ще оказват нужното съдействие на българските граждани, които нямат валидни документи за самоличност, да упражнят правото си на глас при избора на кметове и общински съветници. В седмицата преди 27 октомври, когато ще се проведат изборите за общински съветници и за кметове, вече е създадена необходимата организация. Българските граждани, които нямат издадена лична карта или не притежават валидни документи, защото са изгубени, откраднати, повредени, унищожени или с изтекал срок, да имат възможност да упражнят правото си на глас. Дирекция Български документи за самоличност е създала организация за работа в зависимост от конкретните нормативни изисквания на граждани, подали вече заявление за нова лична карта, ще бъде ускорено издаване или ще бъде издадено удостоверение за изгубен, откраднат, повреден, унищожен документ за самоличност или такъв с изтекал срок на валидност. При невъзможност да бъде издадена новата лична карта до края на работния ден на 25 октомври, петък, по искане на гражданите ще им бъде издавано необходимото удостоверение, с което да гласуват. За да бъде издадено същото, е необходимо гражданите лично да подадат искане в полицията за дните от 22 до 26 октомври от 8.30 до 17 часа и в самия изборен ден от 8.30 до 19 часа. Удостоверението, осигуряващи възможност за упражняване на правото на глас в изборите за съветници и за кметове, се издават само след приемане на заявление за издаване на лична карта. В случай на подадено и регистрирано по постоянен адрес заявление за издаване на лична карта, удостоверение може да се издаде във всяко районно управление или областна дирекция на МВР, независимо от обявения постоянен и настоящ адрес. Удостоверението се издава единствено за да послужи пред секционната избирателна комисия и е валидно само в изборния ден. Тази годишният мотосезон беше закрит официално през почивните дни. Мотоклуб Пророците град Петрич организира закриването на сезон отново по зрелищен начин с почетна обиколка по улиците на града, както и посещение на храма на Ванга в местността Рупите. Следват и подробности с картина. С мотошествие и с улиците на Петрич бе закрит официално мотосезон 2019 година. Близо 80 бяха мотористите, които се включиха в обиколката на града. Информация за събитието ни бе дадена от секретаря на мотоклуб Пророците Ивайло Денишев. На 19 октомври, събота, традиционно мотоклуб Пророците закрихме сезон 2019. Събрахме се около 80 моториста. Не беше много, но пред тези градусови температури, но никой не му се закрива все още сезона. И около 12 часа събрахме всичките пред мотоклуб Пророците. Традиционно дойде отец, който поръси моторите за здраве, литургия, след което направихме обиколка на град Петрич. Отправихме се към храма Света Петка, местност Рупите. Там запалихме свещичка за здраве, след което се върнахме в града и с пиене и ядене в мотоклуба купончи си направихме и така закрихме сезона. Увеличи ли се броя на мотористите в Петрич последната година? Да, всяка година има увеличение. Тази година много... много повече имаше. Мотористи нови, млади, идват, учат се от нас и поемат с нас по пътищата навсякъде. А най-възрастният? Най-възрастният е около 58 години. От град Петрич? Да, да. На закриването имахме гости от град Дупница, град Перник, от Гоце Делчев, от Сандански и така. Автомобил на петричанин стана обект на вандалска проява през почивните дни. В полицейското управление потърпевшият собственик е подал сигнал за срязани две задни и една предна гуми, както и изчупени предно панорамно стъкло, фар и стоп на лекият автомобил. По случая вече е образувано досъдебно производство. Издирват се извършителите.
В основата на прекрасна благотворителна инициатива застанаха млади червенокръстци от средно училище Никола Въпцаров, град Петрич. При създадена стройна организация и за кратко време те успяха да съберат хранителни продукти от първа необходимост, които ще бъдат дарени на дома за сираци в Нови Хан. С червенокръстците от средно училище Никола Въпцаров ви срещаме в следващото видео. За своята човешка кауза доброволците от младежката организация към Български червен кръст в Петрич избраха денят 19 октомври – Световен ден на благотворителността. Надсловът на благотворителната проява беше – смисълът на живота е в малките жестове, но те се правят от хора с големи сърца. С добра организация и много усилия, младите червенокръстци успяха да съберат хранителни продукти, които през тези дни ще бъдат дарени. Има много хора, които се нуждаят от помощ и в града са, честно казано, малко организациите, които се занимават с това. И за това решихме младите хора да се съберем и да се включим към Български червен кръст. И да подемете благотворителна инициатива. Къде ще бъдат изпратени хранителните продукти, които вече сте събрали и кой ви помогна? Те ще бъдат изпратени в дома за сираци в село Нови Хан. Помогнаха ни ученици от трето основно училище Гоце Делчев. Главно от трети клас ученици. Радваш ли се, че и като млад човек се занимаваш с такива благотворителни каузи? Те какво ти носят в личен? Да, изключително много се радвам. Това е страхотно да правиш добро, да гледаш как другите се радват, че ти им помагаш, просто да ги видиш как се радват. А трудно ли се създава една организация такава благотворителна? Ами, стига да имаш желание и с много работа всичко се получава. При те посещането какво е, когато знаеш, че ще помогнеш на деца или възрастни, които са в нужда? Уникално и после усмивките са подарък за нас и неописуемо чувството. Добре, да ви попитам, кога тези продукти ще бъдат доставени? Тази седмица ще бъдат доставени с помощта на община Петрич, които от общината ще ни отпуснат автобус. Вашите инициативи от тук насетне планувани ли са или според обстоятелствата, каквото се наложи, така ще реагирате? И двете. Имаме и планувани, но ако се наложи нещо спешно, ще организираме. Какво е планувано? През декември акция за събиране на хранителни продукти и през април също. Младежката организация към БЧК Петрич е създадена през месец май тази година. В нея на този етап членуват 20 ученици от средно училище Никола Въпцаров. Техният пример днес трябва да бъде послание за хуманност и протегната ръка. Община Сандански и тази година търси мнението на своите граждани, културни дейци и читалищни настоятелства за събитията в културната програма за 2020 година. Предложенията, които постъпват мотивирано, ще бъдат взети предвид от местната управа за включване в годишния календар след решение на Общинския съвет. Следват и подробностите. Община Сандански информира културните и просветните институции и организации, както и дейци в областта на културата, че започва изготвянето и планирането на културната програма на Община Сандански за календарната 2020 година. Това уточни пред нашата камера младши експертът култура и образование Петя Костадинова. Срокът е 30 октомври за подаване на заявления. Всъщност това са заявления, които ние традиционно очакваме от всички местни читалища, от всички регионални читалища, разбира се от културните дейци. Вече има запитване и от дейци на културата извън Сандански. Интересът особено към художествената галерия е изключително голям и мисля, че вече почти успяваме да понапълним програмата за следващата година и има много интереси към различни концерти. Концерти, театрални постановки да ни гостуват. Разбира се, ние също имаме от Община Сандански своите идеи за нови събития, да обогатим още повече програмата, която е която също всъщност е доста богата и към настоящия момент, но имаме нови идеи за по-различни и по-разнообразни събития. Писмени предложения за събития, празници, юбилейни дати и годишнини се подават в деловодството на Община Сандански в срок до 30 октомври 2019 година. За финансиране на културни събития и инициативи следва да бъде внесено мотивирано искане, концепция и подробен проектобюджет. Заявления, получени след 30 октомври 2019 година, няма да бъдат разглеждани. Културният календар на Община Сандански се внася за разглеждане в Общински съвет Сандански, а финансовите средства се разпределят съобразно средствата гласувани за култура в бюджет 2020 година.
80 години читалище Гоце Делче в село Ключ. 8-те десетилетия читалищна дейност бяха повод както за ретроспекция, така и за засвидетелстване на уважение към онези, които са поставили началото и към тези, които продължават делото им. 80 години просветление, това патетично прозвуча от децата на село Ключ за юбилейната годишнина. Стотици жители и гости на село Ключ уважиха юбилейната 80 годишнина на местното читалище Гоце Делчев. От летописа на читалищната институция става известно, че през 1939 година млади хора застават в основата на инициатива за театрална дейност. Първото читалищно настоятелство в селото е в 4-членен състав. Председател Крум Тупаров, касиер Георги Василев, членове на настоятелството Васил Василев и Кръстин Гогов. По-късно се създава и читалищната библиотека, в която първите книги учат хората да обработват земята. Запознават се по-късно и с произведенията на българските класици. В сградата на старата здравна служба се организират и първите театрални постановки. През годините се сформират също мъжка и женска певчески групи. 80-те години на читалището ни дават самочувствие, че в тези трудни времена, макар и с позабавен ход, читалищното дело продължава и се утвърждава. Благодаря на всички вас, че поддържате жив огъня запален 80 години. И нека този огън да гори и през идните столетия. Заедно трябва да се борим за съхраняването на българската култура и традиции. Ние сме велик народ с богата култура. Трябва да се гордеем, че сме българи. Честита 80 годишнина! Заместник кмета на община Петрич Илияна Попова подчерта в поздравителните си думи, че най-радващото на този празник е присъствието на деца и млади хора на сцената на читалището в село Ключ. Това ни дава спокойствие, посочи Илияна Попова. За наша радост, самия факт, че залата тук е пълна, че вие се наслаждавате, усмихвате, ръкопляскате и се забавлявате заедно с изпълнителите на сцената, означава, че българската самодейност е тази, която е спасила нас като народност и ще продължи да ни отличава в Европейски съюз. В празничната програма за 80 годишнината на читалище Гоце Делчев участие взеха мъжката и женската певчески групи, танцов състав Косара към читалището, самодейци от читалището на село Скрът, ансамбъл Гайтан и Огражденска четворка, възпитаници на общински детски комплекс. Той стъпитрион не можа да умре. Въпросът взех, че са частък в раз него. Разбираш ли, цял ден обикалям кочерата като свински джокей. Пак аз се хакнах му ножа, ма този нож избяга, ма скъп ножа бе да му се не види по-скъп от свината. Yeah.
Нека поводите за гордост се множат за колектива на читалище Гоце Делчев, село Ключ. Честит празник! Остана да чуете и прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната ни през следващите 4 дни. Утре съществена промяна на времето няма да настъпи. Сутрин на места около водните басейни и в низините ще се образуват краткотрайни мъгли. Ще духа слаб вятър от изток. Минималните температури ще бъдат от 7 до 13 градуса, а дневните от 21 до 26 градуса. В сряда ще е слънчево и почти тихо. Сутрин на повече места ще има мъгли, които до обяд ще се разсейват. Минимални температури от 5 до 11 градуса, дневни от 21 до 25 градуса. В четвъртък ще остане топло за сезона. Сутрин с мъгли на места и минимални температури от 5 до 10 градуса. През деня ще е слънчево с максимални температури от 20 до 25 градуса. В петък съществена промяна на времето няма да настъпи. Минималните температури ще се запазят в същите граници, а дневните ще се понижат с градус и ще са около 20-24 градуса. Такава в събитие проследихме 21 октомври. Нашият екип ви пожелава спокойна вечер и успешна работна седмица.